живот и здраве след няколко седмици. И аз да влезна в списъка. Така, благодаря Ви, господин Председател. Уважаема госпожо Ангелкова, искам да напомня, че КПКОНПИ може да образува проверки не само по сигнали, може да ги образува следствие на направени закононарушения. И в конкретната хипотеза ми се струва, че ние целим да вкараме един закононарушител директно в хипотезата на корупция. Второ нещо, забързането. И на 7-6 имаше едно бързане, което беше свикана тази извънредна комисия за приемане на тези процедурни правила. Много интересно, след това бързането спря. Може би си помислихме, че не си отиваме. Е, не, отиваме си, колеги. Защо? Защото в последните 8-9 месеца не можахте и никой тук не може да каже едно действие срещу корупцията, което сте направили. Благодаря ви. За дуплика, госпожо Ангелкова.